един живот с тях. Колеги, ако няма въпроси, достатъчно време. Ще заминат от това, че Много ви благодаря. Колеги, да ви бъде една реклама там, където вие ще отидете на работа. Искам да ви пожелая успех в бъдещата ви дейност, да завършите успешно и да се реализирате успешно. И ще се радвам да работим като колеги и в бъдеще, а сега да ще стане първото посещение. Всичко добро ви желая на доцентата Павлова да благодарим за тази инициатива, на колегата Парашиков, че просто отдели доста време да проведе в работен вид една песен, която не беше ползвана около 2 години. Да, който физическо организация беше положен. Аз само си ползвам това.